Ко, Беатрис, божествена, мила катерица Беатрис, ти, която помагаш за преминаване от свят за свят, много ти благодаря. Благослови целия свят да има здраве, щастие, късмет и мир по света и успех. И ето започвам да храня катерицата. Тази катерица съм е нарекал Беатрис. Има и много други катерици. Катерицата Анабел и много други катерици, но ще сядат скоро и тях ще нахраня. Това е, приятели, кой ги храни? Сега да видим. Ами храни ги аз, Илян Петров, Медия България. Благословени бъдете, обичам ви, всичко добро. Целувки, Илян Недев, град Давид, провинция Чирики, Панама. Всичко добро.